Това ден продължава. Илия Вълков е тук при мен. Колега журналист, преподавател по журналистика в УНСС и част от Асоциацията на европейските журналисти. И отзад напред, ако почнем, всъщност днес по-скоро като представител на АЕЖ си тук. Радвам се да те видя. Добре дошъл и благодаря за това, че дойде наистина. И аз благодаря за поканата. Знам, че днес е по-така динамичен ден за всички вас от асоциацията, защото предстои да оповестите официално в 11 часа данните от последния доклад на асоциацията през анонимни анкети, нали така, на журналисти, за образно казано средата, в която работим. Политическия натиск, свободата на словото, отказа от информацията, между другото също много важна тема. И ще открехнем така вратата тук сега през следващите минути. Благодаря ти. Това е едно традиционно изследване, което правим в Асоциацията на европейските журналисти в България. Това е седмо поред. На всеки две години се опитваме да маркираме водещи проблеми, очертани през въпроси, които задаваме на журналисти, медийни експерти, хора, които работят в медиите и в медийния сектор. Тази година се включиха 206 анкетирани, анонимна анкета онлайн, която я проведохме май-юни месец. Резултатите сега ги обобщаваме в един доклад. В този доклад и в тази анкета се опитваме да видим какво мислят нашите колеги за различните форми на натиск, вътрешен, външен, за средата, в която работят, условията на труд, за автоцензурата, кое има. Очертаваме проблеми като слаб дела, които се появиха последните години. Изключително сериозен проблем, между другото, да. И влияят дори върху автостраха. Тази година специално решихме да сондираме и да видим чрез различни въпроси и маркери за това доколко са стресирани работещите в медиите. Чудесно. Дай да започнем едно по едно, за да даваме вече конкретните данни. Пак казвам с оговорката, че едва ли ще успеем всичко да обхванем, а и може би не бива, за да оставим все пак и нещо, което по-късно и колегите да отразят и да поместят в последствие в емисиите новини и в репортажите си. Но първо, натиска, политическия натиск конкретно ме интересува мен. Какво показва според това, което споделят колегите? Ами има пик тази година и то пик. Много сериозен пик. Да, близо 80% от анкетираните, да речем, точно с 77% от участниците в анкетата, казват, че сред външните фактори, които най-често влияят върху съдържанието на медиите, това са политици. Те са наредени заедно с икономически натиск през рекламите, но вероятно заради поредицата от избори, силно политизираната обществена и публична среда, в която живеем последните години, политиците, политическите пиари, партийните централи се оказват един много сериозен източник на натиск. За това какво да се говори, как да се говори, какво да бъде съдържанието в медиите, как да работят журналистите, което е проблем. И този натиск минава през различни начини. Веднъж може да бъде чрез директни обаждания, втори път през договори, които сключват по време на изборите. Аз даже имаше случай на мои колеги, които се оплакваха, имали договор с някаква партийна централа по време на изборите. И там... И тази партийна централа, какво мисли си, че може иска... Всичко. Искала дори коментари да се пишат в полза. Не става просто само за рекламата, което е много чисто отношение. Аз не виждам проблем една партия да рекламира в медии по време на избори, но искали дори позитивни коментари за техни идеи, действия, не искат кампания. Журналистика, искат позитивни коментари. Да, всичко искат. И това е защото си плащат за предизборна реклама, в което, пак да кажем, всичко е законово упоменато и няма нищо лошо. Няма лошо в това. Това са честни отношения. Пиарите влияят през това кого да изпратят в едно студио. Има различни форми на мека цензура, отказ да се изпращат събеседници,
което също е форма на, на натиск. Често се сблъскваме с отказа за събеседници. Журналист, който е по-критичен към дадено решение или действие на съответната политическа сила, ако задава неудобни въпроси или кара събеседника се чувства неудобно в студиото, на другия ден не го изпращат или не изпращат представител на тази партия. Лоша констатация е това, че имаме в момента пик с оглед на предишните години на този политически натиск. Аз обаче искам много да те попитам за нещо, което ми е изключително любопитна тема, автоцензурата, защото това се очертава според мен като някакъв също доста сериозен проблем. Да, и тя никога не си е тръгвала. Винаги е била в някакви, някакви нива. Тя е като пушка на Чехов. Тя се седи на сцената, не мърда по никакъв начин. Тя, всички знаем, че има самоограничения. В някои медии са повече в сравнение с други. И те са на различни нива. Може да бъде самоограничение по линия на редакционната политика, защото много медии имат редакционна политика. По чисто политическа линия. Има самоограничение по линия на рекламодателите. Да речем, много рядко, и то се вижда в анкетата, се вижда, че има журналисти, които и редакции, които нямат критични публикации или не създават критично съдържание към рекламодател. И това го видяхме, между другото, при телевизиите много видимо, около промените в закона за хазарта. За там имаше обаче и другата страна на нещата, да. Защото политиците малко така бих казала, че в един момент изглеждаше като точно проявата на натиска към медиите. Продължава да има съмнение, да не влизаме че, в това, да. Но да не влизаме в тази тема от гледна точка на това, че пак ще стигнем до политическия натиск, по мое мнение. Разбира се, това е моето усещане за темата. Голяма част от колегите, които се участваха в анкета, казват като сериозен проблем е сливането на политически и икономически интереси. Тук също има автоцензура и проява на автоцензура, особено ако собственика, медийния собственик. Как се преборва това нещо? Защото ами, като трудно. Говорим за автоцензура, всъщност то е част от нас. В този смисъл ние можем да го контролираме и да вземем решение дали да го проявяваме или не. Дали то да съществува в нас или не, когато наистина няма външен фактор, който да е спуснал някаква конкретна редакционна политика. Вярно, че това всеки е част от нас. Всеки носи свободата в себе си и трябва да отстоява и професионалните стандарти, и професионалните принципи, ако иска да бъде добър журналист и да работи за хората. За съжаление стана така, че ние отблъснахме голяма част от нашите зрители, слушатели и читатели. И това отблъскване, този процес на отблъскване направи медиите много зависими от други икономически субекти по един или друг начин. И ние хем имаме обществена мисия и задача да се бореме за интересите на хората, да работим в интерес на хората. В същото време голяма част от нашата аудитория и публика отказва да плаща за добро съдържание, защото те казват там, ще плащам на мисирките, ще плащам на тези, които обслужват властта и така нататък. Това е проблем. И това създава финансово зависими медии. Най-вече са икономическите причини за тази автоцензура и тези самоограничения, защото все пак трябва да се работи и да се изкарват някакви прилични доходи. Винаги става голяма част работата е на ръба. Как се подобрява тази медийна среда? Има едни мерки, които също сте поместили в доклада. Мерки за подобряване на медийната среда. Мисля, че имаме и графика, колегите ще я пуснат. И може би преди това също да маркираме въпрос с отказа на информация, защото сякаш се сблъскваме често и с този проблем. Отказа на информация от институции. Да, това е въпрос, който последните три изследвания на АЕЖ го вкарахме. За това питаме, нали, перифразирам, отнася ли се, предоставя ли информация община или институция, към която имате критично отношение и критични публикации. И то в добрия смисъл, нали? Не е самоцелната критика и заядливата критика. Оказва се, че голяма част от институциите, които срещат критично отношение към определени журналисти и медиите, им отказват достъп до информация, играят си с законовите вратички, които им дава закона за достъп и времето за протакване на осигуряване на достъп до информация. Има случаи, в които дадени институции правят списъци с удобни журналисти, на критичните не пращат покани за брифинги или отказват да участват в предавания и в медии.
А това пак е от кръга на така наречената мека цензура и ограничения, които създават институциите, и това е много сериозен проблем. И как подобряваме всъщност медийната среда в България? Колегите пуснаха тази графика. Ами виждате резултатите. Аз в точност не мога да приемане на закон за медиите гледам на първо място. 26%. 57% е медиите срещу концентрацията на медийната собственост и разпространението. Концентрацията и сливането на икономическите... концентрацията и борбата срещу сливане на икономически и политически интереси е може би една от така инициативите, които трябва да се предприемат. Но това е не само по линия на законодателството, но и по линия на регулаторните органи, които трябва да си вършат работата. А също така голям процент тази година има и това да се инвестира повече в обучение на журналистите и самообучение на самите журналисти. Саморегулацията също не работи. Въпреки че аз съм член на етичната комисия по журналистическа етика, за съжаление голяма част от... Колеги, може ли по-тихо в студиото? Благодаря. Които подават и по които работим, те не се съобразят с тези нарушения. Много често се нарушават професионалните принципи. Аз, знаеш ли за кое се замислих, докато гледах и графиката? Всъщност закона за медиите, Европейския парламент има регулации, говори се постоянно и регламент, ако не се лъжа, точно за слаб делата шамари. Тук имаше работна група в Министерство на правосъдието с адвокат Кашанов. Много пъти сме го коментирали. Нищо май не се случи от тази работна група с този закон. Работи в момента тази работна група. Да, има различни инициативи по линия на слаб делата. Отделно Европейската комисия, Европейския парламент прие акт за медийна свобода, чието текстове трябва те първа да се интегрират и транспонират в българското законодателство с идеята да се направят наистина по-прозрачни медиите, по-независими да бъдат журналистите, да се защити. Оптимист ли си, че законодателните инициативи могат да се извървят с оглед на това, което наблюдавам в момента в парламента, чуя се дали това изобщо ни бъде някакъв приоритет на народните представители? Няма да бъде приоритет, защото има един проект за промени в закона за радиото и телевизията. Там трябва много сериозно прекрояване да се направи, но народните представители не им достига време. Аз смятам, че България като цяло има добри закони, но не се спазват. Да. Защото никой не иска да ги спазва. Политиците също искат да имат удобни медии и да работят с удобни журналисти. Той е в техен интерес. Така е. Да. И от нас зависи от общността, от професионалната общност, дали ще успеем да намерим някакви съпротивителни сили, да се самоорганизираме и да мислим заедно, а не да работим на парче. Защото, за съжаление, няма почти никаква солидарност в професионалната общност. Много ти благодаря още веднъж, че дойде тук в аванс да представим наистина част от този доклад на Асоциацията на европейските журналисти. 11 часа, да кажем, за нашите зрители отново на официалното представяне. Нашите колеги, разбира се, ще бъдат на място, за да видим какво ще покажете още. Драго ми беше или още веднъж успешен ден и седмица. До скоро. Ще те чакам за анализите. Добре. На политическия терен, защото те са свързани, между другото, и с тази тема, която обсъждахме. Благодаря ти. Yes. И професор.